Здравейте! Здравейте! Аз имам няколко въпроса. Силен или слаб сезон е лятото за брокерите на недвижими имоти? Аз мятам, че всеки сезон е силен, когато се работи. А вие как рекламирате вашата агенция? По най-различен начин и най-много благодарение на твоите усилия. Мисля, че това ни помага изключително много. Социалните мрежи са водещи в момента. Добре, има ли наплив на чужденци в момента във Варна и купуват ли те имоти? Ами аз не мисля, че в момента пазара е на чужденците, по-скоро на българите е пазара в момента и някои украинци. А украинците купуват или по-скоро наемат? Ами в момента тенденциите е по-скоро да наемат, но смятам, че има такива, които ще започнат да купуват. Имаме и такива сделки. Аз понеже знам, че ти си с над 20 годишен опит в недвижимите имоти и сега ще те питам за последните 5. Как се е променил пазара на недвижими имоти последните 5 години? Ами пазара по-скоро се променя от към рекламата. Мисля, че все повече водещо е да се развиваме там и да следваме младото поколение. Много благодаря. И аз благодаря, Мария.